Здравейте, драги зрители! Вие сте днес с Педал ТВ! Щупващи новини. Днес в Щупващи новини, нашата невероятна рубрика, ще говорим за наемните убийци от село Чифлик, Горен Чифлик, живеят в зъбите на Око за око. Това е Мивка в пътят на оръжието. Без максимален риск, разбира се, са заплатите на момчетата от вечните диаманти, но остатъка от деня на Джеки Чан е висок и мощен. Също така, случките по пътят на мумията в Черно море, в дълбоките му части под Меркурий, ние намерихме спасителен открят Бонанза, както му викат старите хора. Без да знаеш одеяло Джеронимо. След залеза, вие може да наблюдавате окончателният млад Ченгефмен, мафиотски връзки и златното око на чуждоземците. Да откриеш себе си в себе си. Бананен охлюв е като малко гладно овцегледче. Да скочиш и да не паднеш. Много здраве. Новия сапун с вкус на крем супа огнят. Рекламна пауза. Вакаримасен! Нандеска! Ура! Юта Юбаки! Субару! Сай! Горандо респонсору! Куру десо! Хай! Хай! Узарма! Сай! Итадакимасу! Ой! Са! Охайо деска! Огенки деска! Уая! Хай! Шур! Анатава! Аригато! Хурсине! Уа! Кавари найдесо! Оя сама насай! Матато де яйманшо! Майота шима ишита! Отецу на шимошука! Тецу на ваташи но ито но исо кудасай! И сега за нашия следващ спасител в Педал ТВ на гости при нас е господин Саркис, но разбира се, ние ще отидем в другото студио за нашите гости, където може да го посрещнем подобаващо. Господин Саркис, идваме! Така, шегадно е. Господин Саркис, разбрахме, че ви сте треньор на отбора по шах. По дамска козметика. Да, аз съм треньора по мах. Какво е усещането? Моля ви, не се напикавайте в нашото студио. На здраве! Научихме от сигурен източник, че вие сте на 34 години. Вашата ученичка Наталия е взела златен медал на шаха. Да. И вас кова е бе? Няма нищо хомосексуално в мен. Разбрах, че хобито ви е да събирате чаршафи. Вярно е. Колко чаршафи имате за сега? От какво се състои колекцията ви? Това ли? Толкова се трябва влезе. Рекламна пауза. Рекламна пауза. Диего, защо няма хляб? Не знам, ще попитам овцете. Хляб. Рекламна пауза.
Дева. Синьото става жълто. Колко е часа? Имате синдром на тежко обезопасяване.